Здравейте, футболни фенове! Днес ще ви пренеса в трета лига на Германия. Отборите на Билефелд и Хале ще си справят един срещу друг в епична битка да не отпаднат в регионалната лига. Също така това е доста емоционален матч както за футболистите, така и за феновете на Билефелд, защото техната легенда, футболния господ на Билефелд, Фабиан Клос, ще изиграе последния си домакински матч. Така че останете до края. Вече съм тръгнал към стадиона. След малко ще се кача на трамвая и там ще направя няколко клипа и ще ви покажа. Също така ще ви кажа един съвет. Когато имате футболен билет, може да пътувате с градския транспорт безплатно 3 часа преди мача и 3 часа след мача. Така че да си знаете, да си купувате излишно билети. Вече сме около зоната на стадиона. Червения автобус става автобуса на гостите. Твърде са спокойни всички. Ето, автобуса на гостите минава през феновете на Арминия Билефелд. След сме около входовете. Башата е голяма, но това ще се пререда както винаги. Отивам наотляво, отивам. Ето тук. Идвам накрая и вече няма опашка. Това е положението. В момента се намираме в музея, който преди всеки домакински матч е безплатен. Може да влизате. Част от екипите. Втора Бундеслига шампиони. Тук е вратаря Артета, който е в Манчестър Сити. Тук има стари неща през годините, още от основаването на клуба. Чашите от преди сигурно 50 години. Това е шоколадена, Билефелд. Цените на билетите са били по 8 марки. Не знам колко евро в момента. Това са тройката. Това е музейчето. Има стара топка. Това е. Стига по всички страни на стадиона. Слънчево време. Така ще посетим. Тук са залепили една бележка, на която казват, че отбора се нуждае от феновете и да сме максимално шумни в последните два мача. И че да се очаква голяма опасност. Това е главният оператор на Арминия Билефелд, който през повечето време се чува на стадиона. Това са медиите от телевизията. Не виждам коя телевизия, но няма значение. Там стават интервютата. Това е целият отбор. На всеки домакински матч талисмана излиза с болни деца от училищата в региона. Това е талисмана.
Утре се готвят на шоуто. Още една футболна легенда се пенсионира. Фабиан Клос. Футболният господ на Арминия Билефелд. Има много голове и много постижения за гърба си. Истинска легенда, жива легенда. Заслужава дори паметник на стадиона. Вече сме във второто време.
малко да загубят мача в последните минути. Феновете се спиха на двата отбора. Феновете се спиха на двата отбора. Къде е полицията? Това се питам. Къде е полицията? Обаче мишките от Хале веднага се скриха. Веднага се прибраха, като видяха, че другите фенове на Билефелд отиват натам. Страх ги е Лиглуц. Тръгнаха да се бият, после бегат. Видяха полицията и почнаха да бегат. Напълниха гащите от полицията. Мишоците. Вече големите мъже. Една легенда се отказва в футбола. Фабиан Клос. Von Menschen erinnern sich an großartige Fußballer und Trainer bei Arminia Bielefeld. Einer hat es geschafft in den vergangenen 13 Jahren. Also Klose, feier schön, lass dich feiern. Die Kollegen werden die beiden Herren.
тук напреко минаваме през тревичката. Тук като е дъждозно става Мата Хари. Сега е слънчево и може да се мине напреко. Selbst ein paar Worte zu sagen. Farid, Farid, Farid. Ich will nicht jetzt